Здравейте, уважаеми зрители! Вие се сготвим с Росен и днес ще ви обясним как се прави традиционен български компот и мармалад от ягоди. първо ще ни обясни майка ми как се прави и след това ние ще продължим с вас. Майко, как се прави традиционният български компот? Така, взимаме измития буркан, слагаме в него 6-7 ягодки, Има ли значение, ако сложим повече, например? Проблем някакъв? Не, няма никакъв проблем, няма толкова. След това продължаваме с Захарта изсипваме за този буркан, тъй като колко грама е? 250 грама некъде? Не, 450 грама. В нормалния от 800 грама буркан се слагат 8 лъжици захар. Значи тук Той да слагат 4, половина 5. Ще сложим 5, за да е по-сладък. 4. 4. Той ще даже много сладък. И така, след това допълваме с вода до и затваряме. Кипваме за 10 минути и каквото ни готово. Благодаря ви много, майко. Това беше моята майка, нашият уважаем гост в нашето предаване. Останете с нас да ви покажем как го правим. Добавяме ягодките в този по-голям буркан, който е 360 грама. Так, това не е да влезе. Добавяме също толкова ягодки, ще стигне. Добавяме 4 лъжички захар. Толкова може и 5, той е по-голям. Захар можете да слагате на вкус. Разбира се, който обича по-сладък, по-сладко, за който иска по-неутрален вкус, да добавя по-малко захар. Така. Слагаме една кърпичка. Мамо, нали така? Добавяме кърпичката. Добавяме вода. Гледаме горе-долу да потънат бурканчета. Точно така, нали? Бурканчета горе-долу да потънат, или не? До малко повече от половината се пълни. Така. Пускаме нашият огън. Така. И чакаме докато започне да кипнат. След това да очакваме 10 минутки и нашият компот е готов. Продължаваме с ягодов мармалад. Значи, какво ни е нужно за този мармалад? Нужно ни е 500 грама ягоди, около кило захар и добавяме 100 мл вода. 100 мл водичка. Това е просто невъзможно. Хайде. Добавяме и го пускаме. Точно така. Нужен е бъркалка някаква. Дървена за предпочитане. Значи, тази смес сега ще се разтопи и след като се разтопи ще добавим ягодите, които ще продължат
да кипват, нали, да се кипват с сиропът, захар и вода. След това, дами и господа, ги добавяме в топъл буркан и се запечатва хубаво. Това горе-долу беше нашия десерт, ще видите после какъв е резултат. След като получихме гъстият сироп от захар, добавяме нашите ягодки. И изчакваме отново да кипне. Точно така, нали, майко? Както виждате, нашият компот взе да ври вече. От тук чакаме 7 минути, защото той вече ври от 3. Добавяме лимонто след като се сложат ягодите. Добавяме, като заврат ягодите. Добавяме една лъжичка, супна лъжичка, извинете, кафена лъжичка, лимонтозо. Ще продължим после пак. Часът е 5 и 1 минута. Това означава, че компотът вече можем да го махаме от огъня. Спираме огъня на нашият компот и просто го оставяме да си седи в тех. Сега го вадим, нали? Изваждаме нашият компот. Ще го сложим на една кърпичка. Малко тя захарта останала на булга. Нищо, той се обръща после. Мармеладът ни ще поври още 6 до 8 минутки и след това можем да го изваждаме. Бурканите кога се обръщат, майко? Сега вече. Бурканите ни се обръщат, за да може захарта да се Това е нашият български компот. Ако искате да видите още, изчакайте след малко да видим как да правим нашият ягодов мармалад. Нашият ягодов мармалад е готов. Сега ще го сипаме в предварително загряти бурканчета. Лекичко, за да може да не се спука дъното на нашия буркан. Ще пробваме всичките да ги сипем. Да. Затваряме нашият буркан. Да. Добавяме мелон. И пак го затваряме. Отново. Сега ще видите, че ще успеем да вакуумираме буркана без никакви усложнения. Ние ще го ставим така, той ще се вакуумира. Дами и господа, това беше всичко. Останете с нас и следващия път. Благодаря. Не! Малко съм. Ама малко съм.